искам да направя лайв ток-шоу, в което да мога да ми се обаждат. Централната тема ще бъде решаване на задачи по математика. Нали ще е много забавно, а? Отивам да разбера как работи Zoom H6 или H6. Взех едно под наем, защото имам интерес да си го купя, обаче не съм много сигурен, че ще ми свърши тая работа, за която аз го искам. Казва се, че не мога да пъхна микрофон брошка директно в устройството, което е много гадно, защото трябва някакви преходи да се купуват, а те струват по 50 лева. Идеята на предаването ми дойде, след като гледах едно интервю с Милен Цветков, който го питаха какво е бъдещето на телевизията и той каза интерактивна телевизия. Много сме далече, може би, от интерактивната телевизия или поне хора като мен, които са с по-скромни възможности. Но по най-интересен начин, който една интерактивна телевизия може да се осъществи с по-малко техника, с неща, които съществуват в момента, е като се направи ток-шоу, в което хората се обаждат. И може да видите, че на Милен Цветков повечето предавания са били в този дух. Винаги е имал момент, в който е пускал хората да се обаждат, понякога с риск да се случи някоя глупост, защото на хората им е интересно как ще реагира Милен Цветков, когато го запоставят. Zoom H6 или Zoom H6 е страхотно записващо устройство с много добри възможности, обаче може би е прекалено сложно за моите нужди. Но не само звукът ще ми оправи нещата с това ток-шоу. Аз трябва да си намеря студио с някаква сносна акустика, да не канти навсякъде, просто като говориме, да не канти навсякъде. Не е нужно да е професионално. Трябва да си намеря пари, за да мога това студио да си го поддържам, да си плащам найема, да си купя техника необходима. И сега съм пред такива въпроси, как да си ги осъществя тия неща. Интересно е, защото трябва сам да си измисля кое как да стане. Няма някой, който да ни го каже как ще се случат нещата. И това е всъщност основното нещо при начинателството или предприемачеството. Човек, когато е предприемач, няма кой да му каже как да се случат нещата. Той е пионер и отива и действа. Не винаги може да се предвидят как нещата как ще се развият. Предстои въпроса да разбера какъв бизнес модел да измисля, така че това начинание с това предаване да може да изкарва пари. Дали, първият вариант е да се слагат реклами, който най-не искам да се случва. Не искам да има реклами, защото ще бъда извън контрол. Няма да мога аз да казвам какви реклами да има, защото системата не го позволява, доколкото знам аз. Което означава, че аз трябва да измисля някакъв друг начин за изкарване на пари. Единият начин, който се сещам, е предаванията да се заплаща, ако някой иска да ги гледа. Но за момента, докато още никой не ме знае, надали ще има толкова желаещи да се включват. Друг вариант е да си създам някакъв продукт или услуга, които да промотирам чрез този вид видеа и това е може би по-вероятният вариант. Тук минусът е, че те първа трябва да търся въпросния продукт или услуга или да взема готов продукт и да го продавам. Другия вариант е да си намеря някаква добре платена работа и това да си ми бъде като едно скъпо хоби. А сега отивам да видя тези преходници, които са за да пъхна микрофон в Zoom H6, дали ще свършат някаква работа. А ето това представлява самото записващо устройство. Има си една капсулка отпред, с която мога да записвам аудио. И има 1, 2, 3, 4 входа за микрофони, линейни входове, каквото искате. И особеността е, че с XLR на крайници, другото му име, Canon на крайник за микрофони, мога да включа динамичен микрофон и той ще работи. Обаче аз искам да включа микрофон брошка, а микрофон брошката няма собствено захранване и трябва да го излъжа някак да вземе захранване от тук. Обаче това нещо дава 12, 24 и 48 волта, а микрофон работи с до 5 волта. Т.е. аз ако му дам повече,
микрофона ще се изпържи. И аз сега трябва да разбера дали, ако сложа тази джвъчка, която струва 50 лева, дали мога да ползвам моят микрофон, който също струва 50 лева и така сумарно имам 100 лева за микрофон. А иначе трябва да дам много повече за един микрофон, защото джвъчката микрофон, най-лесно тя се пъха тук и нямаш нужда от нещо допълнително. Какъвто и да е друг микрофон, трябва да има стойка, а пък и самите микрофони ги видях, че са доста скъпи. Идеята ми е да направя ефтина система за предавания на живо, които включват повече от един човек, които ще говорят в студиото. Може би двама, може би трима, т.е. един или двама водещи, един гост, плюс обаждане по телефона. Така че трябва да разуча това нещо. И сега отивам да видя дали ако му пъхна това, което струва 50 лева, ще ми свърши работа. Току-що си купих микрофон и си купих необходимия преходник. И в случая, какво направи консултант? Консултанта ми помогна да спестя, вместо да си купувам преходник за 50 лева, аз си купих преходник за 15. Много обичам, когато купувам нещо, да има консултант, човек, който да ми помогне. Накрая имам работещо нещо. Купих си микрофон с преходник, които работят точно за моят случай. Затова обичам, когато имам проблем, да намеря консултант, който да ми помогне да си го разреша, продавач, който е специалист в областта си. Искам аз да стана специалист в една такава област, която е образованието, и един ден хората да дойдат да идват при мене, за да се консултират, аз да им давам работещи решения, които да съм изтествал, които да знам как работят и които да съм сигурен, че в крайна сметка ще свършат работата, за която човекът ме е наел да го консултирам. В момента разучавам разни неща и едното нещо е да направя собствено видеопредаване и сега трябва да го представя и оформя по такъв начин, че да е интересен и да мога да правя предавания на живо.